Добър ден, новини от Германия. Какво да ви кажа? Много е хубаво тук. Времето невероятно. Винаги се знае какво е. Не, пардон, мени се през 3 минути, като женското мнение. В момента е слънчево, толкова е жега, не мога да влезеш в колата, не си помислиш да си покажеш носа навън, 40 градуса ще умреш. На другия ден студ минус 10. Така, просто защото да не се смени време. Но след това дъжд. Така, ще те потопи целия, ще се надуват реките. Всичко лудница. В смисъл, времето страхотно. Ако имаш някоя травма от промяната на времето, всеки ден ще имаш болки. Депресия. Това време е постоянно. Всеки е депресиран, всеки е зле, всеки му по сърцето, всеки гледа да ходи при доктора, някакви лекарства да взима за кръвното. Всичките сме супер. Пари спестени няма. Какво ти скараш? Харчи. Толкова се дигнаха цените найем и всичко, че просто ако има някой, който спестява, той прави нещо не както трябва. Нещо незаконно има. Квартирата супер. Всеки момент очаквам хазяина да дойде да дигне найема и да се чуда какво да не купувам през месеца само и само за да успее и това повишение да плащам. А квартирата като квартира, какво? Нищо особено. Ние просто чужденците сме си наврени или в мазетите, или в таваните. Ако си в тавана да умреш от жега, като се напъкат тия керемиди, просто става много приятно и да виждаш тавана ти директно над лицето, защото си се налага там да спиш. Може и да влезеш и да се къпеш седнал, що пък не. Те баните за така са сложни точно, където покрива мина. Или пък да отидеш в мазето и да умреш от мухъл. Да ти мирише, да не можеш да си сушиш дрехите, всичко мирише на мухото. Колко е приятно. Просто защото сме чужденци, като за нас такъв първи етаж, нещо приземен етаж да има с градинка, ги гледаш ленци как прекрасно живеят. Няма, брат, за нас няма. Много пари и си наврям в дупката. Това е положението. Престъпността. За какво става за престъпността? Какво става? Бех си паркирал, ама си бех направил колата, имах, слава богу, кабрио, едно от хубавите неща, където успях да постигна за 2400 евро. Скупа, поне кабриолече, така чувствам добре. Какво да ви кажа? Някакъв фанал ми отрезал покрива, защото ми вземе чантата вътре с документи, сиди за 20 евро, където има. Защо да не ми взема? Аз съм такъв човек. Ти да си го поправиш. Колко е 3500 евро? Тя колко е 3500 евро? Какви 3500 ми правиш? Какво правиш? Накрая подаряваш някой, защото никой не иска да купи. Няма значение, че при това един месец си набил 900 евро да поправиш за моя, нали? Все пак технически да изправи полицията, не ти правят проблем да мога да кажеш, но това е положението. Сега. Какво друго ми прави впечатление? Вънка минус 4 градуса. И тия тъпанари карат кабриолет с спусне покрив. Важно колко е стено вънка шапка, той се заболя като някой изкъс, обаче покрива долу, карам кабриолет, трябва да се види. Няма значение, че после мога да умра за ушка. Замухал. Какво да ви кажа? Насекомите, например, сега ще ви кажа, жена ми работи в поти зеленчука в нейната работа и как да ви кажа, знаете ли как се отварят кашоните с бананите? Отваря кашон и бега да се метра, защото може да е такава тарантула отвътре някъде от Латинска Америка, която да те изяде. И да, това се случва съвсем редовно. Единственото решение е това нещо, да хвърля целия кашон вътре в пресата и да го смача, защото няма кой да го убие. Така, да, има и такива случаи. Тук от Латинска Америка идват и такива паяци. Отиваш, ще кажеш, ще правим барбекю. Има там едно хубаво място, има едно езерце, много е широко, нали, да си прави барбекю. Човек отиваш и аз не знам къде съм. В Сирия ли съм, в Турция ли съм, в Саудитска Арабия ли съм, къде съм, само заболени турчин. Човек, един бял няма. Страшна работа. Отиваме ония ден с жената в кметството, имахме някаква работа да си вършим и сега съответно жена ми се доходи до тоалетната и какво заварвам аз от среща? Тоалетната обща. Видях го там, но все пак не ми направи впечатление, жена ми отива вътре и излиза бързо. И що да не излезе, що да не види на писуара как някой некъде така си, който да си пикае, разбираш. Много приятна гледка. Важното е, че има тоалетна, че тя е обща вече, че си гледаме гениталите там, абсолютно никакво значение няма. Доставките. Поръчаш си пакет и постоянно трябва да го дебнеш в имейла. Къде е? Защото не се знае дали куриера просто няма да дойде, ти го фали пред вратата да стане да си тръгне или всъщност се окаже, че куриера си го е прибрал и да имаш някакви опасения да си поръчаш нещо по-скъпо от 50 евро. Защото ако е по-скъпо, вероятността да изчезне е много голяма, а ти да получиш обратно пакет си е супер малка. Да, така е. Това са вестници, хвърляш си ги пред вратите, да правиш си каквото си искаш. Да, кръчмите. Отиваш в кръчма,
И какво да завариш? Не да видиш някакви млади хора, нещо да се забавля. Старци, брат. Отиваш и гледаш старци, чужденци, пропаднали, едни бради, едни гнуси, смърдат, ти казвам, кошари и вътре. Просто не мога да се чудиш, ще излезеш и нека да изпиеш нещо. Пък ако излезеш все пак да пиеш, ще си поръчаш някакъв коктейл или нещо такова, значи няма нищо общо с истина. Това нещо е пълен бламаж с някакъв супер скапан ефтин алкохол, за нищо не става и накрая като тръгнеш си го платиш такива безни пари, се едно браче си купил една бутилка от алкохола, който е примерно Джак Даниелс. Нали? И после се замислиш дали хора дам пари за една бутилка или просто да изпия някъде един отвратителен коктейл, който дори няма да ме хване от алкохол. Но да, така е положението. За фризьорски салоните. Какво да кажа за фризьорски салони? Навсякъде има. Има ги. Колкото искаш. И отиваш и заставаш пред някой немски фризьорски салон. И почваш да гледаш цена за мъжка по 45 евро. Чакай малко, бе. Не, чакайте, това било от главния стилист. После отиваш и на някой къде да ти случиш на главата 29 евро. Нали, то все пак лекичко е написано, че от нормален работник само ще ви кажа, отиват прости ученици, които ти се учат на главата и пак трябва да платиш води пари. Няма значение, че ти си така на една страна постирал. Нали, това е пужа. Барбари има на всеки ъгъл. И те дигнаха цените. И не се знае какъв арабите е фанал там от Сирия, къде е избегал и работи на черното. Я е чистил машинката, не въобще. Иначе добре се ги направи. Тия собствениците така с уния вътрешки, всичко изглежда добре. Повярвайте ми, гнусна работа. Жена ми си прави ногти. Там само китайци работят. Няма представа, защо. Да ще махат. Жена ми показва една снимка как да направи. Никога не направиха тази снимка, която такова. Всеки месец ходи, дава 50 евро, едно време беше 40 евро и там дигнаха цените. Не, вече най-обикновени ногти 50 евро. Няма значение, че след една седмица се спукава и преди ново я боли горката, не може нито да работи, нито нищо. Трябва пак да ходи там, пак да ги плаща пари. Но, гадни китайци. Аптека. Но ще иска да те заболи зъб. Казвам да те заболи зъб. И ако нямаш кола, да отидеш до аптеката да си купиш нещо, за да си спасиш от болката, защото знаете, някой път може да ви се случи, забрави. И най-много, ако отидеш до аптеката да дадеш 400 мг ибупрофен. Ако имаш кола и все пак отидеш, повече от ибупрофен няма и парацетамол. Нищо друго не се дава. За всичко друго трябваше го на рецепта. Това, че ти умираш или че ще се влачиш там по земята, едва се стигне, никой не го интересува. Въобще изобщо. За всичко ти трябва някаква рецепта. Накрая отидеш при лекар и той ти вика, ще получи само ибупрофен, само че с 200 мг повече. Мерси, брат, искам да не ме боли. Така. Имам си записки. Да. И ако ти се наложи да отидеш на лекар, искаш да си запишеш някакъв час. Какъвто и да е час. Какъвто и да е лекар. Час получаваш след 6 месеца. По-рано забрави. Няма шанс. Няма. Всичките лекари тук са пълни. Има на всеки ъгъл лекарски кабинет. Навсякъде. Обаче те са пълни. Как така подявате винаги сте пълни? И навсякъде. Няма значение колко е спешен случай. Или пък ако имаш късмета да ти кажа, че те приемат нови пациенти, 6 месеца както в повечето случаи, ние не приемем нови пациенти. Не знам, вие с 20 пациента спирате да работим направо, затваряте ключа и това е. Това още ви стоят номерата в интернет. Спешно. Отидеш в спешен случай, все пак. Не можеш да си докопаш до кабинет, имаш проблем, решаваш, че отидеш спешно. Седиш и чакаш 6 часа някой ти обърне внимание. Това, че си удрезал кръка, примерно жена ми един път се беше случай, се беше обърнал ногти. Няма значение, обърнати ти умираш там. Чакаш, брат, чакаш. Колкото боли, що те боли, няма. Там имаш си ред, това положи. Умирай. До тук те да не се стресират докторите, да не има повече работа. И накрая фанат, и като да ти, защото и зашиха ногтите, да не ви казвам, аз ще го зашия по-добре. Смотани. Чакаш като ненормален, накрая не бъдеш окръжен като хора. Мисля, в Европа това е положение. Да, окей, нека да кажа, че застраховката е безплатна, че здравеопазването е безплатна и кефа да като е безплатно, като до тук ти дойде от всякакви проблеми. Накрая отидеш и нищо не получиш. Просто това е. В Германия да не си мислите, че всичкото е най-хубавото, че е най-доброто и като идваш от чужда страна, всичко е път. Всякъде си балма. България, къде ще да отидеш, проблеми са ни същи. Да. И да, това е копи-пест от жената от англичанката, ама мисля, че имаш аз какво да кажа за Германия.